Кога избива първото зъбче? И да разбулим всички митове, както ти каза. Максимум седмица е дискомфортът, който може да очакваме. 100% това не облегчава за жало състоянието, по-скоро това е облегчение за родителите. Т.е. зъбопробив едновременно с някакъв вирус. Ами те сега в момента избиват зъбките и аз знам, че докато не избиват всички, нали ще е така, но може ли все пак нещо да направим? Детето по този начин вече му представяме нашата среда, тя е малко стряскаща. И за това как да предпазим децата си максимално дълго време да запазят здравето на зъбите. Има един така вечен спор за това дали да се дава вода на малките деца. Групата на стрептококите. И без тази бактерия реално кариес не се отключва, не се осъществява. Че превенцията трябва да започне още от бременността. Когато целуваме на детето ръчичката, устичката, успешност. Тоест те вече имат болка, сокове, предлагат им се подсладени чайове и така нататък. За детето да бъде спокойно, да не бъде страхливо, защото никой не се ражда със страх от зъболекар. Зъбоникнене и сън. Какво трябва да знаят родителите? Здравейте и добре дошли в Капан за сънища. Аз съм Християна и съм консултант по детски сън. Много често родителите свързват безсънните нощи именно с зъбоникненето и затова аз днес съм поканила доктор Моника Костадинова тук до мен, за да си поговорим подробно на тази тема и наистина да разбулим абсолютно всички митове. Здравейте! Надявам се да бъдем полезни с този проект и да разбулим всички митове, както ти каза. Добре, нека да започнем с това малко да разкажеш за себе си, за да запознаем зрителите ни. Аз се казвам доктор Моника Костадинова и съм лекар по дентална медицина. Работя и с деца, и с възрастни, но предимно работата ми е насочена с деца и по-скоро залагам на профилактиката, т.е. към превенцията, към това децата да не страдат, да не се появят кариеси, да не се появят усложненията от кариесите, като работата е съвместна не само с децата, а и с родителите и това е много важен етап от нашата работа. Потвърждавам това. Ние сме си говорили друг път по тази тема. По-късно ще разкажеш малко по-интересни случки, които са се случвали тук в кабинета. Добре, нека да започнем от самото начало. Кога избива първото зъбче? Колко време е процесът на самото пробиване и проникване на зъба? Важно е да кажем и мисля, че хората повечето са наясно, че медицината, денталната медицина не важи правилото 1+1 е равно на 2. Да. Винаги имаме отклонения, имаме отклонения в норма и при всеки индивидуално, всеки организъм е различен. Реално можем да кажем, че първото зъбче можем да го очакваме при бебетата от 6 до 8 месеца. Като, пак казвам, винаги има изключения, които са в нормата. Има бебета, които имат зъбче вече в 4-тия месец. Има и такива, при които по-късно пробива, например 8-9 месец и така нататък. Прекалено големи отклонения вече може да се считат за някакъв, да го наречем, проблем и отклонение от нормата, но това вече са подробности, които един дентален специалист би могъл да насочи родителите и да обърне внимание, но да кажем от 6 до 8 месеца. Като зъбопробива обикновено завършва до, да речем, 2 години и половина, до 3, пак като включим и тези отклонения при различните деца. Сега тук е важно да споменем, че има различни симптоми, които предвещават пробива на зъбчетата и много родители се сблъскват с тях. Кога можем да разберем, че едно зъбче е на път? Първо, детето е раздразнително и неспокойно. Не е задължително да бъде в крайности, в някакви такива състояния притеснителни. Можем да, когато той е неспокойно и има нарушен сън, например, можем да видим, ако венеца му е побелял, леко подут. Това е един сигнал, че очакваме пробив на зъбче.
Друго нещо, може да има нарушен апетит, всичко, ръце, играчки, бута в устата, то е раздразнено. И това са все такива симптоми, които ни показват, че може би трябва да очакваме такова нещо. Аз мога да добавя и голямото слюнкоотделяне, което Да, се получава. абсолютно. Да. Добре, а в такъв случай ти препоръчваш ли да се дават, да се мажат венците с гелчета, да се дава нурофен, когато примерно един такъв процес доведе до вдигане на телесната температура? Или да го оставим от само себе си? Сега това, което мога да препоръчам, на пазара има вече много продукти с хомеопатични съставки. Например, повечето гелчета са с състав на лайка, хиалуронова киселина и други вещества, които облегчават, могат да облегчат това състояние. Хубаво е да кажем, че 100% това не облегчава за жалост състоянието, по-скоро това е облегчение за родителите, че детето е намазано и очакваме успокоение. Това с температурата може да се случи, но не трябва да се бърка с това, ако температурата се повиши за няколко дни, например, детето е неспокойно постоянно и температурата е 38 и повече, това може да ни насочи, че просто има наставяне на клиничната картина, т.е. зъбопробив едновременно с някакъв вирус или просто причината не е зъбопробива. Като тук другото нещо е, че както споменах, в този период децата се облегчават, като пъхат ръцете си, различни играчки. Това е много лесно, лесен достъп за различни вируси и бактерии, т.е. то да се инфектира с друг вирус и ние да се объркаме какво точно се случва. Превантивно даване на нурофен, други сиропи, парацетамол, не препоръчвам. Обикновено прибягваме към такова нещо и то при препоръка от лекар. Когато наистина има повишена температура, например през нощта детето наистина е неспокойно и е важно, мисля, че да отбележа, че това неспокойствие и тези епизоди на температура, раздразнителност не са постоянно и не траят с месеци. Обикновено това се случва няколко дни, седмица преди зъбопробива. Може да се случи и по време когато зъбчето вече тръгва да се показва в устната кухина. Но ако 2 месеца той е раздразнено, плаче, не можем да го успокоим, то категорично това не е от зъбите. Тоест, когато кажат от 2-3 месеца не спим, защото го мъчат зъби, това не е напълно така. Тук вече идва моята роля като консултант по детски сън и искам много хубава препратка направи. Искам тук и аз да се включа именно с това, че доста родители се свързват с мен, че имат проблеми с съня на детето. И много често, което чуваме, те сега в момента избиват зъбките и аз знам, че докато не избиват всички, ще е така, но може ли все пак нещо да направим? Не са зъбите. Реално това, което аз знам, ти ще потвърдиш със сигурност дали е така или не. Процесът на избиване на зъбчето трае между 2 и 3 дни и в общият случай максимум седмица е дискомфортът, който може да очакваме от около седмица примерно и като може да има различни епизоди. При някои деца, например, зъбите не пробиват подред. Първо очакваме долните резци да пробият. При някои деца, когато има по-забавен пробив, може на куп от различни зъбни групи. Например, да пробиват заедно и долните резци, и горните, когато детето примерно е на 8-9 месечна възраст. И тогава наистина може то да е по-тежка да бъде картината, по-раздразнено и да бъде по-удължен периода, но пак не говорим за месеци и безсънни нощи и изтощение за всички. Да. Може ли преди малко в началото на разговора ни загатнахме така, че ще си говорим за това, да споделиш някакви истории, които се сещаш с родители и техните деца и да обърне малко внимание на това, че е хубаво първо да се наблегне на една психологическа подготовка, разбира се, в позитивен аспект, когато един родител за първи път доведе детето си на зъболекар и да разкажеш всъщност малко
какви са тенденциите, дали повечето деца изпитват страх или идват пък с желание и съответно да дадеш малко съвети, така как по-лесно да премине този процес. Ами, както в началото, когато се представях, споменах, че това е една работа, особено когато работим с деца, предимно с родителите. Така че мога да дам съвет кога за първи път да доведат детето си на зъболекар. Можем да кажем, че това да се случи примерно след една годишна възраст, когато имаме вече пробили всички зъбчета, например към година и половина. Това е и другото нещо, че детето по този начин вече му представяме нашата среда, тя е малко стряскаща и различна, така че то се запознава с обстановката, с нас и така действаме чисто психологично, насаждаме му един навик и го запознаваме с нас. Всичките ми съвети за това как да предпазим децата си максимално дълго време да запазят здравето на зъбите са насочени към родителите. И е добре да кажа, че хигиената е много важна. И сега мисля да дам малко така като препоръки и съвети. Реално в кърмаческа възраст също е хубаво да направим една орална хигиена на детето. Най-просто с една марличка и един разтвор на кислородна вода с обикновена чешмяна вода в съотношение 1:1. Така вечер преди спането, след последното хранене, измиваме устната кухина на детето и така се грижим за нейното почистване. Извинявай, че те прекъсвам. Тук се сещам, има един така вечен спор за това дали да се дава вода на малките деца или не. Именно по принцип, според Световната здравна организация, повечето педиатри казват, че когато детето е кърмено особено, не е необходимо да се дава вода поне до 6-тият месец. И повечето от родителите, които са против това твърдение, именно имат притеснението, че когато не пият вода децата, не предлагат вода, няма по какъв начин да отмият млякото, да се получи млечницата и така нататък. Да. В случая това, което ти даде като съвет, спокойно може да се практикува, без да приема детето вода. И това е точно основната превенция за млечницата или кандидата, защото децата много често се случва това състояние при тях и е именно от неотмиване на устната кухина. Вече когато имаме зъбен пробив, имаме малко промени и родителите трябва да бъдат по-внимателни. Какво имам предвид? Когато вече имаме едно зъбче в устата, вече измиването се осъществява задължително вечер, но е хубаво пак през деня, след някое хранене да се случи. Когато децата са по-големи, включват вече, освен вода, някои родители включват подсладени чайове, доколкото съм чувала. Да. Което аз препоръчвам да не се прави или максимално да се ограничи, защото зъбния кариес е едно заболяване, което се отключва от множество фактори. Основният фактор е захарта, въглехидратите. Другото нещо е, че зъбния кариес действително е инфекциозно заболяване. Тоест, той се отключва, когато имаме и определена група бактерии от групата на стрептококите. И без тази бактерия реално кариес не се отключва, не се осъществява. Това е един дълъг процес. Въпросът е обаче при едно дете откъде идват тези стрептококи, откъде то се заразява. Най-лесният отговор е, че от родителите и то предимно от майката. Затова другата ми препоръка е, че превенцията трябва да започне още от бременността, защото
Особено там до 6-я месец, втория триместър е хубаво една бъдеща майка да направи едно почистване на плака, зъбен камък. Ако има някакви кариозни лези и други проблеми, да се направи една стабилизация, защото така намаляваме микробното число. Когато детенцето се роди, това е абсолютно задължително. Почистването на плаката, на зъбния камък, пак казвам, ако има кариес и те да бъдат излекувани, защото когато целуваме на детето ръчичката, устичката, всичко попада в неговата устна кухина и по този начин при него вече той е по-податливо на кариозен процес, кариозни лезии в последствие. Да не говорим, че ако постоянно му се дават подсладени напитки или заспива с шишето с млякото, нека не забравяме, че в един момент млякото е като цяло храна, а не залагалка за заспиване или вода. Точно така, аз тук подкрепям с две ръце. Аз много пъти съм говорила по тази тема. В случая, освен, че може да доведе до кариес и да развали зъбките на децата, това много и нарушава сънят, когато детето заспива на шише, тъй като след това се буди и очаква да заспи по същият начин и само бутилката с хранене може да го успокои и родителите от безизходица, първо, че дават излишно количество мляко, натоварват стомахчетата на децата, те реално нямат нужда от тези калории вечерно време да ги приемат и второ, не е по-малко по значение това, че за в бъдеще се отразява и на зъбките. Добре, не споменахме по какъв ред по принцип изникват зъбките. Първо, кои се появяват, говорихме, че има при някои деца отклонения. Индивидуално. Но като цяло, през колко време, ти каза до 2 годинки и половина, 3, че излизат последните, но какъв е реда на зъбоникване? Първо се появяват резците, централните, след това страничните резци, като този период е, пак казвам, първото зъбче го очакваме средно на 6-8 месеца, следващото страничните резци 8-12 месеца, след това в по-нататъчен етап очакваме първите кътници. И тогава също доста деца стават така по-неспокойни, по-трудно пробиват тези зъбчета, при което след това поникват кучешките и най-накрая последни се появяват вторите кътници. Имам друг въпрос. Вече той е насочен по-скоро към по-големите деца с повече зъбки, които сами могат да си хванат четката за зъби. Как можем да изградим такъв добър навик детето и сутрин и вечер да си мие само зъбите? Или поне да дава в началото на родителите да го правят, защото много често от всякъде родители споделят, че с това срещат голям проблем, че децата крещят, викат, бягат, не желаят под никаква форма. И също така да разкажеш малко за това каква паста за зъби всъщност да се използва, дали тези, които са в Фантастико, DM или Лили вършат работа и за какво трябва да следим като съдържание в тях. Да, реално почистването на зъбите и изграждането на този навик от детето започва максимално от ранна възраст. Като започнем с това почистване, за което споменах, с разредената кислородна вода, след това, когато вече имаме зъбчета, то може да продължи с едни напръстници, има с власинки като четчици. Те са гумени. Да, гумени са. Хубаво е с тях това да се продължи. Ако не няколко пъти дневно, поне, пак казвам, преди последното хранене, преди сън. Като в този етап може това да се случва без паста за зъби, защото някои деца поради по-странния вкус и различния, точно това ги отблъсква и започва да не им харесва. Друго нещо, че точно тези напръсници по време на активен зъбопробив, когато детето е с подути венци, всичко го сърби и дразни, може с тях да се прави и масаж на зъбките. Това също е друго полезно приложение. По-нататък вече може да се включи, когато се появят зъбките, детето стане по-голямо, по-осъзнато, да се включат детските четки за зъби с малка глава,
и пастата за зъби, която е препоръчително да се използва с количество на грахово зърно. Реално родителите се грижат за почистването на зъбите, абсолютно задължително. Детето няма такъв навик, няма изградена мануалност, като реално родителите е добре да се грижат докато детето влезе в училищна възраст, т.е. до 7-8 годишна възраст, за да се хем да се изгради навика, хем за да бъдем сигурни, че са почистени абсолютно всички зъби както трябва и така по този начин да предпазим детето. Относно пастите за зъби, има различни видове, но като за начало препоръчваме тя да бъде без флуорно съдържание. Реално повечето пасти, които са от 0 до 3, от 0 до 6 години, са точно такива, съобразени с тази възраст. И по-нататък вече съвместно и с лекар по дентална медицина може да се определи друга паста с различно флуорно съдържание, която да предпазва зъбите от развитие и поява на кариес. Добре, кажи ни един-два, колкото случая се сетиш, които са останали така, оставили в теб лош спомен за грижата за детската орална хигиена. Сравнително... Често ли се случва? Сравнително често. Да, не искам да го кажа, но ще го кажа. Виждам деца, които идват в кабинета за първи път, идват на зъболекар и са на около 3-3,5 и повода за посещението е спешност. Т.е. те вече имат болка, не са за профилактика или просто да открием, че има някакво кариес, че да се излекува. Реално те идват с постоянен симптом болката, което ни говори, че вече имаме усложнен кариес. Има деца, които именно заради това, че докъсно са били с шишетата, заспивали с млякото или постоянно пият сокове, предлагат им се подсладени чайове и така нататък, и не е извършена добра орална хигиена, не е обърнато внимание на това, с така наречения кариес на ранното детство. Тоест, деца до 3 годишна възраст ние по принцип не очакваме да има кой знае каква патология по зъбите да открием, но се срещат за жалост и такива случаи, при които има множествен кариес и усложненията от него. Реално пак казвам, че това е работа с родителите. За жалост, някои родители не разбират важността от това нещо и с всички усилия, които им даваме препоръки, по-трудно работим с тях, отколкото трябва. Има и другата страна на монетата, когато идват от съвсем ранна възраст родители с децата си и казват: моля ви, вижте, прегледайте детето, всичко наред ли е. И тогава и за него е забавно, защото той няма никакви проблеми, за него става като детска игра. Той е щастливо в нашата по-различна обстановка. Виждаме, че всичко е наред и е хубаво, примерно 2 пъти годишно на 6 месеца, т.е. да се случват такива визити при денталния лекар. Хем, пак казвам, за да се изгради навик, за да детето да бъде спокойно, да не бъде страхливо, защото никой не се ражда със страх от зъболекар. Реално той се проявява или от страха на родителите. Леле, сега на зъболекар, няма страшно. Няма страшно, мама ще е до теб, ще те държи за ръката и то детето не знае какво ще се случи, ама що няма да е страшно, значи, и мама ще те държи за ръката, значи трябва да ме е страх от нещо. Или другия страх се поражда, когато, както споменах вече, първата визита е свързана с болка и лечение по спешност. Да. Тоест, като едно обобщение, което можем да направим, за това дали забоникненето е свързано с качеството на сън, и твоят отговор като заключение по-скоро е като моя и отговорът е не. Да, отговорът е не. Един съвет към родителите, ако може да дадеш за финал?
Съвета, който мога да дам на родителите е свързан с това да обърнат внимание на превенцията и профилактиката, да се грижат за детските зъбки, да посещават зъболекаря и когато има нужда от съвет, със сигурност той веднага ще се отзове и ще даде най-правилния съвет за това. Относно забоникненето, мога да кажа, че това просто е един период, през който почти всеки родител преминава и не е нужно да се свързва, че е нещо драматично, което ще изтощава всички с месеци наред, а просто един сравнително кратък период, през който се преминава с спокойствие, с грижа и отдаденост към детето. Много благодаря за този полезен разговор. Вие, ако се чудите дали забоникненето влияе на качеството на съня, надяваме се, че този разговор е отговорил на всичките ви въпроси. Ако желаете още подобно съдържание, в което да си говорим за детският сън, за въобще развитието на децата, може да предложите следващи теми в коментари. До нови срещи!